Здравейте, дами и господа, виждате пред нас некой да е един от най-успешните менеджери изобщо в българския футбол. Намираме го в паузите от многото му срещи, господин Емил Данчев и разбира се служебните пътувания, които има. Господин Данчев, да не ви бавим направо към въпроса. Може би този, който вълнува голяма част от българската футболна общественост е именно акциите с червения клуб. Стана ясно, че вие сте притежател след господин Александър Томов, вторият по мащабност. Вчера той спомена, че така дал сте съгласие, ваши представители са упълномощили да спомене вашето име. Още колко акции сте готови да закупите на ЦСКА? Образно казано, защото нямате право, разбира се. Добър ден и от мен на зрителите на канал 3 и на вашето предаване. Въпросите станаха много, аз се опитам накратко да отговоря ли да обобща нещата. Значи, действително, че тъй като аз нямам право да бъда акционер в спортни структури, чрез мои представители съм закупил известно количество акции. Следа отблизо събитията, най-вероятно в близко време, отново чрез мои представители, ще закупа още някакъв пакет от акции, но не това е най-важното. Аз мисля, че по-важното е хората да разберат, разбира се, без да съм адвокат на ЦСКА, но тук говоря чисто като човек, чиято голяма част от живота е минал в ЦСКА. Действително ЦСКА беше изправен пред един много тежък момент от своята история, именно да бъде фалиран и да премине в долните дивизии на българския футбол. Нещо, което щеше най-меко казано да бъде срамно, и не бяха много решенията, които можеха да изварят клуба от това състояние. Едно от тези решения именно беше, разбира се, без да се открива топлата вода, беше да се последва някои европейски модели и ЦСКА да стане публично акционерно дружество, което на практика и се случи. Акциите са на борсата и от тук нататък думата имат наистина привържениците, и то истинските верните привърженици, които обичат ЦСКА. Пак повтарям, схемата, аз съм разговарял преди да предприема каквито да е действия и съм проверявал нещата с моите адвокати. Схемата наистина е чиста и ако успее, това ще бъде така възкръсването на ЦСКА, нещо от което възкръсването и в същото време пречистването на ЦСКА, нещо от което ЦСКА като клуб имаше нужда предвид състоянието, в което се намираше до преди една година. Тоест, вие сте сигурен в това, че няма нищо зад кулисно, защото много фенове, и аз разговарям, са така противоречиво настроени, имайки предвид миналото на господин Томов и отнемането на лицензия, което е голямо бреме за негово съжаление, сигурен съм. Вижте, аз съм убеден в едно, дай Боже, схемата да се реализира до край, дори и в нейния минимален вариант. Аз съм убеден в това, че хората ще разберат във времето, че, пак казвам, не съм адвокат на господин Томов и екипа, с който работи, наистина така се мъчат в това състояние на спорта и на футбола в България, наистина да направят чудо с това, което правят. Схемата действително е чиста и всеки един от акционерите, който закупи акции, има правото да отиде и да провери за какво точно са усвоени неговите пари. Аз също чувам от много места така изявления, коментари в тази посока, но трябва да се разбере едно. ЦСКА в момента, от ЦСКА няма какво да се взима и да се краде. Просто финансите все още не стигат, въпреки че, доколкото имам информация, ЦСКА успя да разсрочи, да изплати една част от задълженията, да ги разсрочи в споразумения, т.е. и в следващ някакъв период, в рамките може би на около една година,
ЦСКА ще има нужда от финанси, не за да някой да, да ги източва или да, да краде, а за да погасява дълговете и задълженията, докато ЦСКА се превърне, което и намерението на екипа, който работи, се превърне наистина в един клуб без задължения. Какво ще стане по-нататък е въпрос на менеджмент и на управление, но трябва да се вършат нещата стъпка по, по стъпка и сега целта, пак повтаряме, в рамките на някакъв период, най-вероятно още около година, да се изчистят всички задължения, за да може ЦСКА да започне на чисто. В същото време, обаче, аз съм свидетел и на един друг процес, така мен лично, ме търсят много хора и от провинцията, които ме питат и познати, и чрез техни познати, които искат повече информация, питат как биха могли да си закупат акции. Може би в този смисъл схемата би трябвало така да бъде усъвършенствана и да може да стигне този процес, респективно възможността хората да си закупат акции в провинцията чрез допълнителни схеми и възможности, които ръководството трябва да създаде. Алтернативни начини, защото това е проблем наистина за масовата част от населението. Вие лично, господин Данчев, готов ли сте, ако в крайна сметка нещата са на кантари, на ЦСКА не достигат 100-200 хиляди акции, за да бъде успешна борсовата операция, да ги закупите чрез ваши лица, както станахме? И разбира се, въпросът, който интересува червената общност. Димитър Бербатов ще инвестира ли в... Това е въпрос, нека да не избързваме, това е въпрос на бъдещето. Аз това, което мога и което бих могъл, съм го направил и ще го направя. Колкото до Бербатов, аз вече казах, той следи така с интерес процесите, което е нормално. ЦСКА е клуба, от който той тръгна към големия футбол. Всичко останало е въпрос на бъдеще за мен. Обаче по-важното е да се появят и такива акционери, каквито господин Томов спомена в лицето на баща и син Манджукови, които аз познавам и знам, че са истински ЦСКАри и съм убеден, че и те, а и други хора ще протегнат ръка в този момент и ще помогнат на ЦСКА. Разбира се, има и други неща, когато става въпрос за по-големи пакети акции, те вече дават възможности за включване и в управлението, и в работата на клуба, както е навсякъде нещо, което е позитивно. Ясно е, че в България един човек много трудно би могъл да се справи с издръжката на такива клубове, като Левски, като ЦСКА, нали, изключение в това отношение са Лудогорец и Литекс, но когато има възможност да се включат и други хора, които безкористно или без задни така мисли протягат ръка и дават това, което могат, тогава нещата най-вероятно ще стоят по-добре. Има ли, а вие сте човек с позиция в обществото, има ли наистина хора, които бизнесмени, имам предвид, хора, които могат да закупат голям пакет от акции, които наистина проявяват интерес? Споменава се отново господин Гриша Ганчев, който почти беше стъпил в ЦСКА и нещо в последния момент се провали. Аз не мога да коментирам конкретни имена. Най-малкото нямам право, но това, което аз знам е, че има хора, които имат така сериозни финансови възможности, които принципно са заинтересовани от процесите, които текат в ЦСКА, и се надявам, че този техен интерес в скоро време ще бъде и конкретизиран. Какво се случва с Димитър Бербатов? Започна отново да играе на топ ниво. Господин Раниери не спира да го хвали. Медиите в княжество Монако и като цяло в Франция. Поне според мен това, което той показва на терена, се чувства щастлив. Така ли е наистина вече 2 месеца след трансфера? Ами случи се това, което трябваше да се случи. Той отиде на място, където прави това, което за сега в живота най-добре може да прави. Да играе професионален футбол на високо ниво, да вкарва, да подава, да се радва, от, както самия той казва, от присъствието си на терена. Вчера имаше едно
публикувано едно интервю, в което самия той потвърждава, че се чувства на този етап добре в Монако, не само поради красотата, която е около него, а и поради това, че действително играе, вкарва, че хората го посрещат и посрещат добре, уважават го, радват му се. Нека да го оставим още малко време да се радва на това, което прави и, разбира се, да му се радваме и ние, а към края на април сме планирали да имаме яснота относно неговото бъдеще по-нататък. От Англия отново твърдя, че има интерес от Тотнъм и от всички останали клубове. Вариант ли отново за връщане на Албиона? Рано е да коментираме. Аз пак казах, дори когато се взе решението и той взе решението да отиде в Монако, имахме и други варианти, които, разбира се, от уважение към клубовете няма да коментирам. Няма да скрия и сега, че имаме и други варианти. Решението ще го вземе той. Хубавото е, че все пак в този период, януари месец, когато трябваше да той да смени клуба и средата, имаше и клубове, които така гледаха и малко резервирано или малко скептично, дали той все още може да играе голям футбол. И така едно от най-позитивните му, едно от най-позитивните неща в този му престой до сега в Монако, именно обори всички скептици, показа, че той има сили и възможности да играе още известно време футбол на най-високо ниво. Забравиха Радамел Фалкао, което е показателно. Не, това е футболист, който не може да бъде забравен, но аз, примерно, скоро бях пак в Монако и разговарям с хора и те коментират, не говоря за хора от клуба, с други хора, с привърженици. Привърженици са журналисти и те коментират, че по тяхно мнение един така великолепен тандем би се получил, ако играят Бербатов и Фалкао заедно. Но какво ще стане, пак казах, трябва търпение малко към края на април. Ще имаме яснота. Имайки предвид, че вие с Митко Бербатов сте уникален тандем, тръгвате за Торино, акостирате в Лондон, изобщо всичко може да се очаква. Ами всичко може да се очаква и нека така да бъде. Го пожелавам на всеки един футболист да има много варианти, да се избира. Знаете, аз съм го казвал много пъти, че аз имам така моя принцип е да не правя на който да е футболист или на бойклет, да не правя трансфер заради самия трансфер, да анализираме възможностите и да се стремим да изберем най-доброто. Така че този принцип ще важи и за Бербатов във връзка с избора му за следващото място, където ще играе след 1 юли. Да не го очакват феновете на ЦСКА, които имаха надежди, че той ще завърши тук футболната си кариера в близките 2-3 години. Рано е за това. Аз от негово име, въпреки че ние сме си говорили, нали не е редно да коментирам, но по принцип в футбола всичко е възможно, но за сега на този етап за него е рано. Идва ли новата надежда, новият Митко, образно казано, сред вашите деца, които представлявате, знам за Денис Цолов, който е изключителна надежда. Бихте ли казали, че наистина може да отгледате нов такъв футболист на топ ниво? Значи, както и аз, така и колегите, правим някои неща. Една новина, която днеска беше съобщена, един футболист с наш на 18 години, изключително талантлив футболист, подписа преди 2 дни професионален договор с Умония Кипър. Имаме няколко млади футболисти в Германия, имам футболист в Ливърпул, който играе мачове за втори отбор на Ливърпул. Така че търсим, знаете, че работата с младите, които са бъдещето на футбола, е сериозна част от стратегията на фирмата и на менеджерската ви агенция. Менеджерската агенция на хората, с които работя. Да се надяваме, че ще излезе. Не искам да сравнявам, но скоро време ще се появи и следващия талантлив футболист, който да тръгне по пътя на неговите предшественици, разбира се, без да се мъчи да подражава на този или на другия, да запази своите индивидуалност и да стигне върховете на европейския футбол.
Феновете на Левски се интересуват какво се случва с Владимир Гаджев. Не успя да реализира трансфери през зимата. Сега се говори, че ще напусне със свободен такъв и дори ще акостира в Разград. Това вариант ли е? Действително ли спекулации? Аз днеска сутринта преди редовете разговарях с Влади Гаджев. Имаме няколко варианта, включително конкретни варианти, по които работим, обсъждаме с него, анализираме, за да се избере най-добрия. Не случайно преди една седмица в едно интервю казах, че по мое мнение наближава времето, в което Влади Гаджев ще тръгне по ново предизвикателство и се надявам, че в скоро време това ще стане факт. Лудогорец е вариант, предполагам. На този етап мисля, че не. Какво се случва в Левски, господин Данчев? Последен въпрос според вас с вашият опит, позиции, мироглед, който имате формиран и не тръгва ли отборът от Герена по стъпките на ЦСКА? И това, което се случваше в Левски, не е добро за българския футбол. Знаете, че когато Левски и ЦСКА заедно с другите така силни отбори са били в стабилно организационно, финансово и спортно техническо състояние, футбола винаги е вървял напред, имало е конкуренция. Аз го казах и пак ще го повторя. В един момент в Левски се получи сблъсък на много мнения. Разнопосочни мнения на фенове, на ветерани, на ръководители и така нещата станаха, пак ще го повторя като пример, като в една книга, която се казва за мишките и хората, в която главният герой изпитва някаква такава неистова любов към мишките, лови ги, гали ги, радва им се и в тази негова радост ги задушава. Така че подобно беше състоянието и в Левски. Мисля, че нещата почнаха да се стабилизират и се надявам, че това ще стане, за да има по-голяма конкуренция в българския футбол и повече отбори, които да вървят към състояние, в което биха могли да конкурират европейските отбори. Използвам вашата метафора за хората и мишките. Ще се появи ли по-едър бозайник на стадион Георгия Спорухов, който да не подлежи на такова обгрижване и да може да носи отговорност и да върши работа? Вижте, това не е моя работа. Аз го пожелавам на Левски, както и на всеки друг клуб, защото виждате какво става и в Локомотив Пловдив, където естествено също следим процесите. Всичко останало е въпрос на работа на собственика и на хората, които управляват клуба, така че нито мога да дам прогнози, нито мога да ви дам повече информация. И последно, господин Данчев, какво бихте искали да кажете на цялата футболна общност, в частност на привържениците на ЦСКА, за това, което се случва като процеси и да бъдат ли спокойни за бъдещето и начинът, по който това ръководство на армейците се опитва да спаси клуба? Ами, те не бих им казал да бъдат спокойни, тъй като много е направено, но и много още предстои. И в този смисъл това, което бих им казал е, нека не звучи като, как да кажа, като реклама, но да повярват и да дадат всеки един това, което може, както беше казал на времето един гениален наш поет, бедния с труда, умния с акъла, богатия с парите. Просто ако те се обединят около тази кауза, да се спаси и да се стабилизира ЦСКА, смятам, че тази схема ще бъде успешна.